изтървах егати рибата. Хайде, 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 Морд, хайде. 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 Адреналина ме търсе. Пати удара. Защо не мога включа камерата толкова бързо? Е, там ми главни. Е, там ми главни. Е, там ми главни. Беше много добро. Беше много добро. Хоп, ето го. Пак ме удари, пак ме удари, пак ме удари. Пак ме удари, пак ме удари, хора, пак ме удари. Добре, идем. Хайде. Хоп, удар. Хоп, удар. Ударят ме и не мога да се закачат. Чайте, че направо съм в адреналин. Адреналин ме тресе много. Ще стане. Хоп, пъти удар. Ето го, пред вас. Изтървах го. Отново го, ето го. Изтървах го. Добре. Хайде. Удари ме, де. Ето го. Толкова удари, вече съм се разписал. Чайте, че ме държи адреналина страшно много. Стой малко. Оттам. Топ бате, топ бабако. Айде, малко го пускам. Айде го пускаме. Топ бабако, бате. Не е от най-добрите, ама айде. Ето виж. Костур. Аз ти казвам. Я покажи на камерата, покажи. Ево, костурче. Готови сме. Вик се, какво? Един до друг ще лови. А защо отивам напред? Чакай, клубна ми. Чакай, че няма котва няма. Брат, защо ми кълва? Те не искат да се качат. Бате, смятай, какво ще е тук сутринта? Виж, още един. Откачи ли си? Изтървах го то. Бате, гледайте, ми го взимат.
стихна всичко. Вот беше един път. Ама него ги игра точно. Ой, скъса ми. Бати костура, бат. Бати костура. Имам го на видео. Не, ама знаеш какъв рън направи навътре? Той е добър, но... Викса, този лат е 25 със сигурност. Ева ти буцата. Ева ти буцата, ела виж. Това е много голям костур. Че видим дали ще мога го изкара. Мале, това е много добър костур. Това не може да се обърне по смърт. Че си оставим варицата. Ще можеш? Да. Ние видео снимаме така или иначе. Това е огромен. Бати бруталния костур. Метъра. То станало. Имаш ли кохер? Отзаде си удариш главата, само че идва ръб. Това си отива 35-ица като нищо. 30, кай. Абе над 30 см със сигурност, бати бруталния костур. Не може да бутнем още. Ще разсмици. Това малко штуки, муки и всичко витърка. Сигурно сте чели легендарния бобър на Вичо. Това са 60 петица, но предвид размера на тукашните штучки. Да, е малко тегало с... А по сонара излизат ли риби? Чай само да не се удържи на това. Че със задна е трудно. Уха! Ево бабанчо. И аз снимай с фотото. Чакайте. Сложи го така направо на... Сори. Това е тук съвсем прикажа. Стъпвам. Тук ще стъпа даше. Тичко си. 35-ица. 36. Да, И 6, да. Бати бруталния костур. И аз с телефон, ако може да го снимете само. Ей, сега ето. Ще не изтървем камерата си. Стой. Сега ще те пуснем. Сега ще пуснем да така. Красиво. Я. Стоя така на по-малко. Айде. Мерси много, Пичо. Здравствуйте. Ето го пак. Еге. Оставихме костурчета да почиват и ние
си хапваме тук. И ние си почиваме. И ние се почиваме и те се почиват и после ще ги хващаме. Оп, още едно костурче със смятането. Със смятането. О, леко. Средане. 13, 14. Да. Ай, го пускам. Значи в момента, в който метнах силикона, даже нямах проводка и го взе. Даже да ми го направил на нищо. И стоя малко. Сега ще ви. Как го хванах това? Добре беше. Той се изстреля направо, като го ковахме. Оп, ето. Че това е хубав. Откачи се. Това беше много добър. Това си беше екстра. И аз той как штука, бе? Стой, идам дет, стой. От ли си, че те снимам? Очилата ти. Хваня хубаво. Оп, идеално е, бе. Малко бебе, ама нищо. Става. А тая е драно по-голяма штука. Става. Арми, ще тръгнеш на снимка. Още ли си отдал? Стой, има очила. Държи. Каква пальма се забъл. Стойте малко, че става. Радо, много бавно ги действаш нещата. Ето. Че да свалим телефончето, снимаме. Как ме разцепи се зъбата агата. Ще тръгне на по-далече. Стой. Ако ще я пускаш, дай да пускам това да видим. Ще тръгне една снимка по-далече. Топ. Готово. Стой. Стой.